Днес ще представим една нова технология за България. It has been developed in the USA. Разработена е в Америка. For more than 8 years. За повече от 8 години. And one of the key focuses is to help farmers with drought water stress. И главната цел е да помогне на земеделците с сушата и стреса от липса на вода. This is how indigo started. Okay? Това е началото как започнало индиго. This is a plant in the desert, and we all ask the question, how is it possible that it survives? Това е растение в пустинята и всички си задаваме въпроса как това растение оцеляло в пустинята. Indigo started to investigate the microbials inside the plant that helps the plant survive this stress. И индиго започва да изследва защо това растение в пустинята оцелява на тази суша, на този стрес. We went to fields like this one that were destroyed by drought. Също така сме посетили отделни други полета, които са тотално разрушени от сушата. Okay. Where you can see some plants are dead, some plants have survived. Но може да се види, че някои растения са оцеляли, някои са напълно загинали. We took samples of these plants and we analyzed the microbials inside. Изваждаме такива растения, анализираме какви микроби има по корените. Okay. So we took these plants and we put them into our laboratory in the USA. Снимаме тези растения, тези микроорганизми и ги слагаме в лаборатория в Америка. We compare what is the difference between the strong plants and the weak plants. And the difference was some bacteria and different fungi. И започваме да сравняваме каква е разликата между добрите растения и загиналите растения и откриваме разлика в някои микроорганизми, бактерии и гъби. So we've taken thousands of microbials into our laboratory, test them in the greenhouse, in the field, and we convert them into real products for agriculture. И всички знаем, че мащабите на микроорганизмите са огромни. По тези корени откриват хиляди микроорганизми, от които след откриването им ги вкарат в лаборатория и ги формулират в продукт. Today we focus on 4 discovery pillars. И днес се фокусираме на 4 основни направления. The first 2 are very important in Europe, especially in Bulgaria and East Europe. И първите 2 са особено важни за Европа и за България. The first pillar is water use efficiency. Първото е ефективността за оползотворяване на водата. The second pillar is nutrient use efficiency. Второто е оползотворяване на хранителните ресурси. The third pillar has a bit more focus for America, which is nematode control. We have them here too. Okay. Третата основно направление са нематоди, които той казва, че са повече ориентирани за Америка, но споменах, че в крайна сметка ние също ги имаме по нашите полета. And the third pillar is soil disease control. И четвъртата направление е контрол на патогени в почвата. I would like to show the product and how the formulation of the product really works. Ще представя продукта и как е формулиран и как работи. You can see in this picture is a very simple formulation. It's a powder. It's a flour powder. Много лесен начин се работи. Все пак това е прахообразна формулация. You apply a very small quantity before planting. Слагат се много малки количества в сеялките преди сипа. Like you see here, this sowing machine. Както се вижда, нали, в тази сялка. And then you just need a very easy mixing. Трябва веднъж да се разбърка няколко пъти. The product flows and moves very fast. Самия продукт е формулиран да се движи вътре много бързо. All the seeds get inoculated or infected, let's say. И всички семена ще се заразят и ще се инокулират. This is a new innovation. Това е нова иновация, тъй като самия прах е електростатичен. Това придвижване на енокулума на тези бактерии в сеялката в бункера е от физични свойства и те много бързо се преместват и заразяват. Especially for crops like corn and sunflower, this works extremely well because it's very easy to use. Особено те са специално разработени за царевица и слънчоглед са много ефективни. It's a very small quantity and it brings a very strong yield increase.
и много ефективно увеличават добива. Just to present what are the first products we want to bring to Bulgaria. Ще представя накратко първите продукти, които ще се регистрират в България. In corn, we started with a product called Biotrinic Indigo 30. Биотринсик I30, който е прахообразна формулация. Това е първият продукт. Product is starting with water use efficiency for drought. Продуктът е насочен за оптимизиране на сушата, but also nutrient use efficiency. Но също така в вторично действие оптимизира хранителните вещества. For sunflower, we also have one product that is commercial in Europe and one that is new. Слънчогледа по същия начин има един, който е разпространен в цяла Европа и един, който е нова формулация. How the nutrient use efficiency works for these products? Много набързо как оптимизиране на хранителните вещества работи. The product generates or helps the plant generate some enzymes and organic acids. Самия продукт, самия микроорганизъм отделя ензими и киселини. This helps the conversion of nitrogen into ammonia and the solubilization of phosphorus, potassium and the binding of iron. Това са ензими, които превръщат азота в амония и също така успяват да разблокират останалите макроелементи, макро- и микроелементи, като фосфор, усвояването на фосфор става усвоим, а от друга страна той е свързан с микроелементи, като желязо, така че и желязото става усвоимо. It's not fixing nitrogen from the air, but it's helping the nutrients available more efficiently take them out. Не фиксира азот от атмосферата, но азота, който е внесен в почвата, бива оптимизиран и усвояван по-добре. The other mode of action is the water use efficiency. Следващия ефект, който действа, е ефективността върху усвояването на вода. The main point is when the plant is under stress, it generates ROS. This is reactive oxygen species that make the cells of the plant die. Когато едно растение е под стрес, независимо дали от суша или от силна слънчева радиация или каквото и да бъде, дори химичен стрес от хербициди, той отделя тези съкратено от английския РОС или оксидативен стрес. And the microbe is helping alleviate this stress by eliminating the ROS, eliminating this oxidative stress. И още малко за самия оксидативен стрес е, че микроорганизмите всъщност помагат да се елиминира, да се премахне този оксидативен стрес. That's why when we're in the field, we see the plant greener, much longer, and vegetating much longer. И затова на полето отбелязваме растенията, които са инокулирани с тези продукти, че остават за по-дълго време зелени, за по-дълго време се запазват тургора. Серджо, колегите Ники продължават с дневния каст. You can see the contours. And I observed that I can measure generally in Hungary 25 centimeter root at the contour and 38 centimeter at the. Това следват няколко снимки с картини, презентация от контроли и опити, където успях да измеря дължина на контролата 25 см, докато при опита 39. Не опита, а културата, която е инокулирана. And I can tell you that on this area, the corn died due to drought at the stage of we sow the male flowers. 22 беше такава суша, че царевицата загина при излизането на мъжките, при излизането на цветовете, на мъжките цветове. Тогава изсъхна. You can see at the treated area, the green biomass was much more developed, and we can see more leaves. При културата с третиран с неиндиго продуктите, може да се забележи, че остават живи. The last part of this slide, you can see that the indigo treated area is much more uniform. This is general. Средностатистически пак може да се забележи, че самите посеви са много по-изравнени.
If you collect plants at the same size, you can see that the root system is much more developed. Secondary roots. Сега знаем, че в един посев има и по-голями и по-малки растения, но идеята е да се изберат еднакви като височина, както от нетретираните, така и от приложения продукт семена. И когато са с еднаква големина на стъблото, се забелязва, че корените са по-добре развити. This picture came from Biodrin, and the situation is similar. If you check the numbers, you can see a 10% increasing in the plant height and 14% root length and more than 20% in the root weight. Тези снимки идват от полетата от България, където пак сме отбелязали, че дължината на теглото на растенията е с 10% повече, дължината на корените е с 14% повече и теглото с 22% повече. We can check the plate of the head of the sunflower too, and the grain depends on the size of the head, and we can measure much more developed head. Също така се обследва, че има и по-добре развита пита, след което се очаква по-добър резултат. The conclusion is that with the using of the product, we can increase the biomass. This is important to use more nutrition. В заключение се отбелязва, че има увеличаване на биомасата, което е важно за усвояването на следствие, заради това, че усвоява повече хранителни вещества. Зависи колко е голяма е кореновата система. The thicker stalks, the plant is able to transfer the nutrition. И по-дебели стъбла, растението има способността да придвижи повече хранителни вещества към семената. I'm going to present the overview of all of the trials that we have in Europe for this year. Ще обобщя всички опити, които сме направили в Европа 2023, които са с излезни резултати. So you can see Bulgaria and Romania and Hungary and the Czech Republic. We also have some trials in Poland. Sorry, it's okay. Значи може да видим, че това са точките, където са преведени правени опитите. Това са пак България, Румъния, Чехия, Унгария, Украина. So you can, and control, this is obviously comparing treatment versus control. So when you see here the 400, this is 400 kilos more than control. Correct. И тук се сравняват тези разлики в цифрите, не са спрямо продуктите, спрямо контролата. So as you can see, very good performance across different soil conditions with the products. И което се отбелязва, че имаме добро развитие на различни видове почви спрямо контролата. We also tested in high and mild stress conditions. Също така сме ги изследвали в полета, където има минимален стрес или без стрес. So here you can see the condition, an intermediate mild stress at flowering condition, also good yield versus control. Това е обследване по време на цъфтеж при много добри климатични условия, без изразяване на много стрес, но пак има по-добре изразени показатели. And in high stress conditions, you can see we maintain the performance of the product. При по-силни стресови условия ние успяваме да запазиме това развитие. So similar overview for sunflowers, so key benefits, nutrient and water use efficiency. При слънчогледа се обследват горе-долу същите неща, по-добро усвояване на вода и хранителните вещества. Good additional uplift of the key nutrients. По-добро усвояване на хранителните вещества. And we can see at the end real measured yield performance in the field up to, you know, a third of a ton, 300 kilos, but typically between 2 and 300 kilos average increase in yield. И все пак има и по-добри резултати, но средно статистически се получават около 20-30 кг от декар по-добри добри. So I believe in sunflower very significant value also for the growth at the bottom.
което вярвам, че е добра добавена стойност за земеделския производител. Also, we have multiple data sets, but I'm going to focus on Bulgaria. Имаме опити от различни места, но пак ще се фокусирам от опитите от България. These are some of the locations. Ще прочета локациите, където са направени Котленци, Славяново, Слатина, Деветаки и Летница. And as you can see also here, the left part is the legal product, and the right part, the gray bar, is the control. And you can see on average the uplift performance that we can see treated versus control. И от създаdeното е продукта на индиго, докато с по-сивото е контролата, където средностатистически виждам, че най-ниският добив е плюс 14 килограма до 30 килограма повече от декар. За пшеница се разработва по същия начин, по същата технология продукт, който всъщност е пак с няколко активни съставки или микроорганизма, които вече са доста по-насочени, освен за суша и за усвояване на хранителните вещества.